Под краката ни лежи основата на цивилизацията, почва, която е била трансформирана от човешки ръце в продължение на хиляди години. Но тази тъмна земя крие тайна, която промени всичко, което знаем за изхранването на света. През 19 век, когато населението нараства, фермерите са изправени пред криза. Естествените хранителни вещества на земята се изчерпваха побързо, отколкото можеха да бъдат заменени. Светът беше на изчерпване на торовете. През 1909 година немският химик Фриц Хабер разбива кода, успешно извличайки азот от въздуха. Карл Бош мащабира процеса и през 1913 година се ражда процесът на Хабербош, превръщането на въздуха в хляб. През 50-те години производството на синтетични торове се разраства. Добивите се удвоиха, след това утроиха. Роди се Зелената революция и изглеждаше, че човечеството най-накрая е победило глада. But this abundance came at a hidden cost. С нарастването на употребата на торове нарастват и непредвидените последици. Оттичането създаде мъртви зони в нашите океани и емисиите на азотен оксид започнаха да затоплят нашата планета. Мъртвата зона на Мексиканския залив сега обхваща над 6000 квадратни мили. Всяко лято нивата на кислород рязко падат, създавайки подводна пустиня, в която нищо не може да оцелее. Но това повдига още по-голям въпрос – как да нахраним 8 милиарда души, без да унищожим нашата планета? Отговорът може да се крие в самата технология, която е създала този проблем. Прецизното земеделие използва сателити и AI за прилагане на тор с хирургическа прецизност. Дроновете картографират полетата, сензорите наблюдават здравето на почвата, а интелигентните системи доставят точно това, от което растенията се нуждаят, когато имат нужда. Междувременно методите за органично и регенеративно земеделие доказват, че можем да работим с природата, а не срещу нея. Покривните култури, сеитбообращението и компостирането показват забележителни резултати. Историята на Тора е историята на човешката изобретателност, нашата способност да разрешим един проблем, само за да създадем нови. Докато стоим на този кръстопът, трябва да се запитаме, можем ли да се получим от нашето минало, за да създадем по-устойчиво бъдеще?